биткоин миньорите се слагат в джоба 4 милиона долара за 60 минути. В грешния бизнес съм. Трябва да съм миньор явно. Най-високата печалба за един час в историята на биткоин. Само това е нищо друго, не съм халят, но тук виждаме за един час, нали, как ти е изкопано най-много, така спосока най-много голяма печалба са взели миньорите. И продължаваме с една друга статия, която пак на тази тема. Биткоин миньорите са взели 354 милиона долара във вид на печалби. Не печалби, ми просто влезли пари при тях за последната седмица, което чупи рекорда от 2017 година. Ето го, 2017 година било 340 милиона, в момента те за една седмица взели 354 милиона. И тук, нали, някакви стандартни факти там на тема халвинга, че намалена таковата, но пък филовете са се вдигнали, но пък цената е по-висока на бройката биткоин, така че дори да е паднала броя биткоин, който е блок релорда, нали, тъй като цената е по-висока, в вид на долари е по-голяма печалбата и така нататък, и така нататък. Минавам през